Здравейте, казвам се Крис Русев и съм част от християнската международна организация Scripture Union. Ние сме християнска организация, която се занимава с деца, тинейджери и младежи из цял свят, но в България през следващите няколко месеца, тук в нашите основни профили, ще видите голяма част от нашия екип, който много години се занимава с деца, с тинейджери, прави всякакви събития, лагери, библейски състезания, лего уикенди. Имаме лего уикенди, което е много яко. Това от една страна. От друга страна, ако следите нашите профили, гледайки нашия екип, може и да чуете много полезни съвети за това как да работите с деца, как да процедирате с различните възрасти и същевременно пък и интересни идеи за организирането на събития за всяка вид възраст деца и идеи за това какво да правите с тях и като цяло, да, гледайте и следете профилите ни и в Instagram, и в Facebook, и в TikTok. Ние сме навсякъде. Чао!